изсъхване с разтвор от паста и пясък в съотношение 1:3. Под въздействие на атмосферните условия с течение на времето наблюдаваме друг вид неустойчив участък. В съществуващата хидроизолация се появяват пукнатини, наричани още крокодилска кожа. След отстраняване на наличните отпадъци от пукнатините, те се запълват с разтвор от паста и пясък в съотношение 1:3. Напълното изсъхване на така изградената замазка позволява полагането на цялостна хидроизолация с паста Изомакс. Един от недостатъците на рулонните хидроизолации е, че с течение на времето водата прониква под тях и е предпоставка за получаване на така наречените мехури. Те трябва да бъдат отстранявани чрез изрязване на целия участък около тях. Изрязаният участък се запълва със смес от паста и пясък в съотношение 1:3. След напълното изсъхване се полага слой от паста, полиестерен воал и паста. При ремонт на стари покриви, преди полагане на цялостна хидроизолация с паста Изомакс, задължително се подсигуряват бордовете. Изпълнява се допълнителна усилваща ивица от паста и воал с ширина около 50 см. След така направеният ремонт на неустойчивите участъци, преминаваме към цялостна хидроизолация с паста Изомакс. Студените хидроизолационни пасти Изомакс представляват финно дисперсна система от битум, каучук, пластификатори, емулгатор и вода с или без неорганични пълнители и армиращи влакна. Не съдържат органични разтворители, не са пожароопасни и не вредят на здравето и околната среда. Върху добре почистената основа се нанася грунт от паста Изомакс 0 и вода в съотношение 1:1. С помощта на четка с дълги и меки косми се разтрива енергично, така че да покрие цялостно повърхността на основата. След изсъхването му от около 30 минути се нанася първи слой паста, върху който веднага се полага и залепва армиращия полиестерен воал. Армиращият материал се притиска плътно към основата, така че да пропие с пастата. След изсъхването се нанасят 2 до 3 слоя паста в зависимост от защитаваният обект. Последният от тях задължително е бързо съхнеща армираща паста Изомакс А. Препоръчва се изчакване от около 24 часа преди нанасянето на всеки следващ слой, за да бъде осигурено пълното изсъхване на предшестващия. Изомакс може да се нанася върху влажна повърхност. Работната температура на въздуха не трябва да бъде по-ниска от 5 градуса по Целзий и по-висока от 30 градуса по Целзий, а температурните граници при експлоатация на покритието от минус 40 градуса до 100 градуса по Целзий. Цветните хидроизолационни пасти се нанасят като последен слой. Много важно условие е да се предпазва покритието от дъжд и замръзване до неговото пълно изсъхване. Разходните норми зависят от вида на обекта.
Надежното и лесно полагане на хидроизолации с паста Изомакс я прави добър помощник при хидроизолациите на основи. Характерното при хидроизолациите на основи е, че се работи само по вертикал. След добре почистената основа от кал и налепи, повърхността се проверява за стърчащи арматурни железа и пирони. След грунтиране с разтвор от паста и вода в съотношение 1:1 се нанася лепилен слой от паста Изомакс 0. Веднага се залепва и полиестерен воал, като с четка енергично се разтърква, така че пастата да пропие през воала. След окончателното изсъхване се полага паста Изомакс А. За предпазване от механични наранявания на хидроизолацията при затрупване на основите с пръст се препоръчва използване по избор на стиропор, стиродур или други предпазители. Добрата адхезия на паста Изомакс с различни материали я прави приложима върху ламаринен покрив и покрития с битумни керемити. Технологията при хидроизолация с паста Изомакс я прави незаменим партньор при полагането й върху ламаринени покриви и силно изразени релефни повърхности. Тук отново преди полагане на цялостната хидроизолация се правят компенсатори – ламарина бетон или ламарина дърво, поради различните линейни разширения, които те поемат. Битумната основа, на която е изградена паста Изомакс, я прави единствения материал, чрез който надежно могат да бъдат ремонтирани новите покривни покрития, като например битумните керемити. Един от големите проблеми, които се появяват с течение на времето при панелното строителство, са течовете на хоризонтални и вертикални фуги. И отново на помощ ни идва широкото приложение на паста Изомакс. След добре почистената от панела мазилка, фугата се третира с грунт, който представлява смес от паста Изомакс и вода в съотношение 1:1. Върху изсъхналия грунт се залепва лента от полиестерен воал, добре пропита отново с паста Изомакс. След пълното изсъхване се полагат 2 пласта армираща паста Изомакс А. Така обработените фуги се защитават от ултравиолетовите лъчи на слънцето с полагането на последния слой – Изомакс Колор. Ако сме ви убедили в лесната и надеждна работа с паста Изомакс, вие можете да използвате като най-добър помощник при отстраняване на всякакви течове във вашия дом или офис. И запомнете, с нас и потоп не е страшно.